Здравейте! Някакви сутрешни облаци и превалявания се опитаха да компрометират слънчевите обещания на прогнозата в югозападна България. Но следобедът ще я реабилитира. Вижте, даже не подозирах, че знам толкова сложни думички, а всъщност изобщо не са ми нужни. Слънчево и много топло. Ей така простичко и прекрасно звучи днешната прогноза. Следобед и над югозападните райони облаците ще се разсеят, навсякъде ще грее разкошно и почивно слънце и ще вдига температурите до късно юнски стойности, че и нагоре. Навсякъде ще е поне около 25 градуса, а някъде, най-вече и северна България, ще се стигне и до 28-29 чисто летни градуси. Мисля, че броенето на рекорди ще започне още днес и ще продължи с пълна сила и през всички останали почивни дни. Ще става още по-топло. Всъщност горещо. С този летен устрем към понеделник, вторник температурите вече ще прехвърлят 30 градуса. У нас, не в Кипър или Малта. Всъщност, най-вероятно и там ще ги превишат, но едва ли ще ги впечатлят. Цялата източна половина на Европа се е залетила, като през юни-юли 27-29 градуса се забелязват в доста по-северни от нас държави. И едва около 16-17 стоят върху обичайно топлите Пиринеи. Толкова ще е в нашите планини. Лятото ще си е абсолютно автентично през всичките почивни дни. Дори за планина не тръгвайте без къс ръкав. Повярвайте ми, ще ви липсва. Днес само все още не е изключено слабо да превали в западните планини. Ще бъде и все още ветровито, но от утре само слънце и лято. В цялата страна. Ама лято да видите, като в разгара си, като през юли и август, температурите ще стигат до 31-32 градуса. Щом от сега ги подкара натам, докъде ли ще го докара в истинските юли и август? Ще ви кажа като дойдат. А сега ред на спортните новини с Елена Еръмова, а на времето навън му липсват само вашите усмивки. Допълнете го и имайте един прекрасен следобед.